Здравейте! Защо и как избираме да се обвържем днес? Има ли нужда от документ, който да определя взаимоотношенията ни или избираме алтернативна форма? И какво означава всичко това за съвременните двойки? Ето повече по темата ни днес. През последните 30 години двойно по-малко хора казват да официално. И все пак, миналата година 22 000 двойки са се оженили. Вярно, с 7 000 по-малко спрямо предишната, но все пак. Учудващо е колко хора все още се женят, когато разводите са бързи и чести. Да живее с някой без брак не е белег за непочтенност, а да имаш дете извън брака също е нещо обичайно. Днес бракът е по-рядко срещан, но и по-специален от преди. Това е нещо, което двойките правят след като имат добра работа и хубав апартамент. Бракът се превърна в белег за успешен личен живот. Последната тухла поставена на място, след като всичко останало е подредено. Хората се женят, за да покажат на семейството и приятелите си колко добре върви животът им. Символ на нашия статус. Новите технологии също се намесват в конкуренцията за алтернативни начини да се обвържем. Блокчейн браковете набират популярност и можем да си разменим NFT вместо пръстени и завинаги да оставим следа в облака. Облачно или безоблачно обаче е бъдещето на брака и какво ни кара да избираме една или друга форма на обвързване? Ще търсим отговор на тези въпроси с гостите ми днес. Актрисата Бернарда Бериано Мелев, журналиста Симеон Василев от Фондация Глас и актрисата и драматург Здрава Каменова. Здравейте и добре дошли. Здравейте. С или без брак, вие имате партньори до себе си и сте избрали формата как да заявите това пред обществото. Бенджи, мога така да те наричам, да, което е само на 23 години и вече е омъжена. Миличката. Има подпис. Ма така, младите бъркат. Вижте сега колко сложно и стана. Нека да й пожелаем щастие. Не, аз съм сигурна, че ще е много щастлива, но деца вика само на ниво име, тя бая си осложнила живота с това. А той преди това не беше лесно. Да. Нека силата да бъде с тях. Нека. Следващият ми гост е Симеон Василев, журналист от Фондация Глас, който от 15 години живее с партньора си, но съвместният им живот всъщност е 12, нали така? Под един покрив, да. Под един покрив, да, така. Да. И актрисата и драматург Здрава Каменова, която живее с нейния партньор, който също е драматург, Светлио Томов. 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 Извинявай, Светлио Томов. Майка да. ми обича да казва, щастливо разведена в чудесни отношения с всички мъже в моя живот. Може би лапсуса беше против уродки. Щастливо живее под един покрив без брак. Така, искам да ви попитам, има ли значение формата на обвързаност между двама души? Различна ли е любовта с или без брак? Кой ще сме ли? Бенджи. Бенджи? Бенджи. Ами, честно казано, аз смятам, че няма значение и не е различно дали си женен или не. По-скоро при нас с Сотир нищо не се промени след като се оженихме. И омъжихме. Дето, даже не знам. Аз съм омъжена. И се омъжваш обикновено, да. Да, точно така. И при нас няма никаква разлика в взаимоотношенията ни и в начина ни на живот. Ние просто искахме да си направим един купон по случай любовта ни. Нито някой ни е карал, нито ние сме държали на това. По-скоро така го усетихме и така го направихме. Здрава, според теб, брака загубил ли е смисъл днес? Честно казано, смятам, че да. В никакъв случай любовта не е загубила смисъл. Отговорността между един мъж и една жена и техните деца. Но много си разменихме ролите. Първо, жените станахме много самостоятелни, финансово независими. И брака, особено финала му, вкарва двама души в едни много грозни финансови отношения, разпределящи имущество и така нататък. Но за това вече има предбрачни договори. Да, но
Друго също си мисля, бих приела брака, ако всяка сутрин го сключваме този договор с мъжа до мен. Или ако всяка сутрин се запознаваме отново, може. Да, може да се запознаваме сутрин, вечер да подписваме, защото, за съжаление, моята възраст и опита ми показа, че ние растем и се променяме като личности. Различни неща ни се случват и те слагат своя отпечатък върху нас. Така че, подписвайки на 20 години един договор, че ще се обичаме докато смъртта ни раздели, ние на 99% просто подписваме една лъжа, защото по-добре всеки ден да си казваме и днес се обичаме, дано се обичаме и утре и да го подписваме чрез действията си този договор. А това не е ли валидно за хората и в брак, и без брак? Защото за да съществува една връзка, за нея се работи всеки ден, така казват психолозите. Да. Много работа. Имам чувството, че подписа някак си малко отпуска и успокоява и двете мъже страни. Мъже или жената? Брака и двете страни. Ами аз сега искам да те попитам, Мони, защо в гей-общността е толкова важно узаконяването на брака? При положение, че сме във време, ето, хората почти не сключват бракове. За мен брака е битка, докато за много хора той наистина е това празненство. Аз също бих искал да имам това празненство, просто поради самия факт, че то не ми е дадено в тази държава. То е дадено в близо вече 23 европейски държави, членове на Европейския съюз, но не и в България. И моите отношения с Митко от последните 15 години по никакъв начин не могат да бъдат регламентирани. Аз искам те да бъдат регламентирани. Ще ви дам един конкретен пример. Моя много близка приятелка изгуби своята партньорка и моята приятелка нямаше право върху това да избере как партньорката й да бъде погребана, дали да бъде погребана, да види тялото, защото тя не е никой пред властите. И брака, аз не го разглеждам като християнското тайнство, разглеждам го като юридическата форма на партньорство. И затова за гей двойките тя е толкова важна, защото тя ще доведе и до едно признание за това, че ние имаме същите, равните, еднаквите права, както всички, както вие около мен. Има и този друг елемент в брака, и той не си на възможността ти да заявиш себе си. Аз, идвайки насам, се подготвих и видях, че 60% от децата се раждат извън брак в България. В България, да. Това е статистиката. Да, и очевидно младите, предимно хетеросексуални хора, не искат да сключват брак, не виждат в него смисъл. А има една цяла общност в България, не малка, много двойки, които живеят в брак, гей двойки, които трябва да търсят различни каналчета, за да могат по някакъв начин да закрепят това, което имат. Особено трагично е това, когато стигне въпроса с децата, които се отглеждат от еднополови двойки без брак. Защото ако нещо се случи с един родител... Те не могат да бъдат равнопоставени на другите деца, които са признати и от семейства с брак. Точно така. Докато когато дори да не си в брак, законово и двамата родители имат права, така че наистина ние... Тази форма. Иначе аз разбирам, и за мен брака е, може би, леко устаряла форма. Ето, ние виждаме NFT, биткоин, възможностите, които дигиталните, метавселената, нали, може би там ще може да сключваме брак, защото няма да има ограничения, които едно правителство възлага, но специално за гей общността в България, тя наистина е липса на това ние да се чувстваме на второ ниво граждани. И всички тези проблеми, за които ви говоря, са ежедневие, наистина ежедневие в нашите среди. Но ми пожелавам ви успех в това, което правите. Но аз искам да попитам сега и Бенджи, и Здрава. Според вас символ ли е брака на някакъв статус? И веднага един пример, който ми идва сега в главата и покрай така събитието в моето семейство. Момичетата се хвалят с годежните си пръстени. А да не говорим за халките. И в социалните мрежи там летят едни снимки. Аз не съм видяла мъж досега, който да си снима ръката с халка или да събере приятелите си и гордо да покаже халката си. Да. Защо е това? Не е гей. Ох, тия мъже. Ами, явно ние ги принуждаваме. Ми, не знам. Ами, според психолози, брака носи самочувствие за жената. Така ли е? И защо? Има много примери в моя живот. Мъжът, след като сключи брак, изведнъж един страх от прангите, които изведнъж е получил заедно с брака. И много често криват
точно това, че се чувстват затворени. Това е още една причина. Това балкански синдром ли е според теб? Не. Защото като че ли тук е... Аз самата поговорка мъж под чехъл сме чували насякъде. Аз за жена под чехъл не съм чувала. А има много такива случаи. Ами, може би тук на Балканите е прието жената да е под чехъл, но не и мъжа. Ние тук, ако разширим темата, стигаме и до жената, която е почти всяка трета в България обект на домашно насилие. Тема, за която... много си го мисля, да, тема, за която брака е капан за някои хора. Да. Да. Исках да повдигна точно тази тема. И тогава, когато един мъж посегне на жената до себе си, но нямат брак, а за нея е много по-лесно да си тръгне. Да, разбира се. Да. Винаги. Да. До тук. И да избяга, да. Попитахме семейния терапевт, доцент Златка Михова, която вече 3 десетилетия изследва психологията на семейните взаимоотношения. Какво определя избора ни на партньорство и защо изобщо се обвързваме все още? Нека да го видим. Хората имат нужда да живеят в трайна, в близка връзка, защото тя удовлетворява много биологични, психологически и социални потребности. Ние имаме биологическа система на привързаност, на привързване, която ни кара да търсим близостта с човек, който ни дава чувство за сигурност. Това, че има с кого да се сподели, от кого да се получи грижа, утешаване, намаляване на стреса. Трайната връзка е много важна и за това да имаме добро самочувствие. Това, че един човек ни избира всеки ден, избира да се върне при нас, да живее заедно с нас. Когато се оглеждаме в очите на този човек и се виждаме желани, предпочитани, това е изключително важно за нашето душевно здраве. Има много изследвания, които показват, че трайното съжителство, трайната връзка допринася за емоционалното и физическо здраве. И че хората, които живеят сами, особено в третата възраст, боледуват повече и умират по-рано. Аз лично не виждам разлика в проблемите между хората, които са сключили брак и хората, които са в съжителство. Дори ако не ми кажат и ако не ги питам, аз никога не бих познала. Нито по така психологическите им характеристики, нито по проблемите, нито по отношенията им. Проблемите са еднакви, те са свързани с емоционалната близост, с това колко хората да са близки, колко да са самостоятелни, как да регулират ежедневието си, как да отглеждат децата си. Нещо, което го има и при хората, които имат брак, и при тези, които нямат брак. Двойката се очаква почти всичко. И да бъдат приятели, да имат духовна връзка, и да имат общи интереси, и да правят страхотен секс, и да си гледат равностойно децата, и да се занимават с домакинството равностойно. Връзката, интимната връзка е нещо много крехко. Тя много лесно прегрява. Не може да поеме всичките потребности на двама души. За да оцелее интимната връзка, трябва да има по-широк социален кръг, трябва да има помагащи. Трябва да има връзка с роднини, трябва да има връзка с приятели, трябва да има хобита, трябва да има интереси по-отделно. Иначе много се интензифицира. Вътре всичко има много разочарование и започват конфликти, започват негативни комуникации, които разяждат връзката. Дали хората ще сключат брак или ще изберат съжителство, зависи от смисъла, който те влагат в идеята за брак. Ако те мислят за брака като за нещо, което ограничава, нещо, което е задължително. Например, много двойки казват, ние предпочитаме да си доказваме всеки ден, че се обичаме, без да ни задължава нещо, а пък брака някак си те го тълкуват като задължение да са заедно. Но пък за други хора брака означава обявяване на тяхното желание да са заедно, един прекрасен ритуал, който да внесе сигурност във връзката. Там, където съм виждала най-много проблеми всъщност, са двойките, в които единия иска да сключат брак, най-често това е жената, защото го усеща като потвърждение на обичта на партньора си, като даване на чувство на сигурност. И тогава от
отказа да се сключи брак може да се възприеме като отхвърляне, като недостатъчно посвещаване на връзката и много често може да има стойността на травма, на ние го наричаме рана на привързаността. Много повече наистина брака и съжителството са въпрос на свободен избор. Едно нещо, което ми прави много силно впечатление като позитивна промяна е, че бащите участват много в отглеждането на децата, равностойно с майките. И това се отразява много добре върху развитието на децата. Като че ли младите хора решават да сключат брак тогава, когато решават да имат деца. Докато преди да има деца, по-често избират съжителството. Може би и за да си дадат време да се опознаят, да наистина да бъде сериозен избора, ако решат да останат заедно. И така, интимната връзка е нещо много крехко, казват психолозите. Как успявате да я съхраните? Да започнем от Бенджи с най-малко опит. Някакси ние с Сотир сме вече почти 4 години заедно. И аз винаги съм казвала, че за мен е много важно, че до ден днешен, когато го чуя той да отключва вратата, и ми става приятно, вълнуващо и всеки ден нямам търпение да го видя, което преди това не ми се е случвало. И ми е много хубаво, че след почти 4 години нищо не се е променило в отношенията ни, а даже напротив, става ми все по-хубаво и по-интересно да бъда с него. И някакси за нас брака и сватбата доведе само до приятни и забавни сучки и емоции. А защо решихте да се ожените, след като нищо не се е променило? Защото искахме да съберем приятелите ни на един купон по случай любовта ни, защото така ни се бяха случили доста трагични ситуации преди това и имахме нужда да си подарим един хубав празник. А вашите приятели как реагираха на това ваше решение? Имаше ли такива, които казваха, за какво ви е това сега? Всъщност всички бяха зад нас и ние сме и с двама кума. Моя най-добър приятел и неговия най-добър приятел. Другото, което е самото ни подписване, беше много нелепо, защото аз покрай организацията за сватбата, даже не го наричам и сватба, но покрай организацията репетирах в малък градски театър и много-много нямах време да ходя да си меря роклята, да меря каквото и да е било. И всъщност, подписвайки в ритуалната зала, тъкмо да кажа да, и понеже бях с силиконов сутиен, който се залепва, защото бях с гол гръб, да кажа да, и просто усетих как силиконовия сутиен в жегата вече беше на коленете ми. Абсолютно поличба. Да, и само си представях как, казвайки да, той ще падне на земята и ще има един сутиен. И просто това не исках да се случи. Няма, от друга страна, деца вика, ти казваш да и вече всичко даваш. Да, да, вече да. Ама остава незабравим спомен от това. А освен това, ти хвали ли се с твоя пръстен? Ето, имам пръстен. И то два. Ние нямаме. Бенджи, пожелавам ти тези вълнуващи трепети, като се отключва вратата, да бъдат цял живот. Мони, ти каква, как така пазиш толкова години? 12 години под един покрив? Да, и 15 заедно, да. Аз мисля, слушам Бенджи наистина с захваси и припомням годините между 20 и 30. Искам да кажа, че разбира се, в една връзка има много, особено дълга връзка, има много изпитания, има много наранявания, тази раната на обвързаността, както каза психологът. Но тези наранявания някакси водят до това ти да се променяш. Наистина във връзката с Митко, аз винаги съм казвал, че той ме прави много по-добър човек от това, което аз съм, защото той ме предизвиква, той ми дава стимул, той вижда в мен неща, които другите няма да видят и няма да кажат. Но истината е, че ние нараняваме най-много най-близките до нас, защото с тях може да си позволим да избухнем, да им кажем всичко, да ги обидим, важно, защото да знаем, че ще останат. За това вече е голяма крачка. Да, и наистина бих
споделил опит от една 15-годишна връзка, това е нищо да не бъде оставено премълчано, нищо да не бъде недоизказано. Аз знам, че понякога е много трудно, аз също съм човек, който се затваря, когато има проблем. Искам да го помисля, после да го изговорим, но, но знам колко важно е да се говори. Знам колко важно е да се изговаря всички неща, така че една връзка да продължава много дълго. Да, за това трябват двама. Между другото, не мога да не споделя, че най-добрият ми приятел е в подобно съжителство като Мони. И това е една от най-вдъхновяващите двойки, които познавам. Такава смирена отдаденост и истински чувства, така че аз много стоя зад, много ти благодаря, зад това, много което благодаря се борите вие. Да. Вие виждате снимки отзад, аз съм в нещо като сватбен костюм. Това не е сватбата ни в България, защото тя не е позволена. Имахме възможност в Холандия да сключим брак преди няколко години, който е признат в Холандия, но не е признат в България. Така че аз мога да дойда тук. Да. Много, много гей двойки пътуват до Ирландия, Холандия, Финландия, Белгия, Испания, за да могат да сключат брак. И след това се прибират с този брак в България. И този брак не е законен и не е признат. И други ден аз мога да сключа брак с теб или с теб. Ще го обмислим. Да, да. След ефира. И се получават едни такива наистина недоразумения в българското законодателство, които, за които ние се борим непрестанно. Вече ви пожелах успех. Сега да чуем здрава. Толкова си усмихната, че със сигурност си много щастлива. Как постигате това щастие? Ами, аз така слушайки вас се вдъхнових на, на това колко сте така готови да се вслушвате в партньорите си. Това е нещо, което е много важно и си мисля, че всъщност да уважаваш и подкрепяш мечтата на другия е много, много съществена част. Примерно, много се вдъхновявам, че Светлю обожава планината и знам, че един ден ще направи своята експедиция до Еверест. Това е нещо, което е много силно в него, което аз не разбирам. Той ме мъкне, аз едва дишам мусала. Докато изкачваме, съм много сърдита, като слизаме, викам браво, много хубаво, връзката се стабилизира. Да. Той не разбираше театъра, но защото ме обича, сега е най-големия ми помощник и най-голямата ми подкрепа. И като заговорихме за театър, да ви поканя на моята премиера, много се вълнувам, хита на сезона в новото пространство за култура Топло Централа. Моноспектакъл, в който се предизвиквам доста сериозно. Елате да видите до какви ексцесии ще стигна. 7 и 8 декември. 7 и 8 декември. Здрава, пожелаваме ти успех, ще дойдем да те гледаме. Много ви благодаря. Но сега да се върнем пак към темата и то към теб, защото при теб има деца. Много. Така, това е чудесно и при мен има много деца. Но тези, те, децата, не искат ли да има брак между вас? Ами, всъщност, аз имам две деца от предишния ми брак и Светло има две деца от предишния. И така добре сме се напаснали, че аз не смятам, че те изобщо се замислят за това дали ние официално сме в съжителство, защото това е извън детското мислене. Истината е, че ние сме подготвили един купон лятото, в който сме планирали нашата любима Богдана Трифонова да ни изненада с документ смешен, в който ние трябва да кажем да и да се подпишем, но той да не е официален. Да, купон ще си направим, е така, за да и ние се радат. Бяхме с такъв документ на морето, който беше с печати от бара, на който се женихме и всъщност, казвайки да, изпивахме по един шот. После Акага ни свириха и всъщност, да, не са много хубаво партии. Всъщност, и с брак и без брак има някаква символика, има някаква случка, която все пак пред обществото така показва Че ние сме се избрали един друг. Да. Наистина. Това показва отношение, уважение и някаква устойчивост на тази връзка. Със сигурност това трябва да го има. И идва момента, че някакси си позволяваш, като че ли ние по-спокойно започнахме двамата. Винаги сме мечтаели двамата за много неща заедно, но след като се оженихме, си позволяваме да мечтаем, например, някога ще имаме по-голям апартамент. Тоест, наистина, което преди това ни беше страх, се едно... има време, си казахме, докато то не е минало повече или по-малко време. Просто в момента
някакси сме по-свободни да мечтаем, не знам. И това, което той каза, наистина, ние говорим от ден едно за всичко. Нищо не задържаме един в друг и това е най-важното. Ако има и капка самоирония... О, да. А, ние имаме едно упражнение вкъщи, когато някой е много напрегнат, всички почват да се държат като него и да го имитират. Става много смешно, защото ти всъщност се виждаш през очите на едно дете, второ, на мъжете, всички ти имитират, какъв си, ох. И тогава напрежението много пада. Да, много. Това е прекрасно и, и трябва, ето, така се работи за една добра връзка. Аз пожелавам щастие, успех. За цял живот? Или това вече да не го казваме? Ами, като пожелание. За всеки ден право на избор. Да. Трайната интимна връзка има много ползи, живеем по-дълго и сме по-здрави. Но има и най-малко трудности. Не толкова формата, колкото съдържанието. Определя успеха на една връзка. Щастието е ежедневен избор. То е грижата за себе си и за този, с когото избираме да споделяме живота си. Благодаря ви, че бяхте с нас и ще ви очакваме следващата сряда, когато ще си говорим за социалните мрежи, за запознанства и как технологиите се намесват в романтичните ни отношения.